И здравейте, хора! И сега играем с Лидерио. Този път вече имам интро, даже ще видите началото как започва. Клипа ви хареса сега с интрото повече. Този клип няма да е дълъг, защото няма много батерия първо, второ искам да гледам София ден и нощ. А и хубавата работа, че вече имам интро и вече София ден и нощ е по 1 час. Нужно чак той така да прекалявате с него. Така ли, че не е? Да, така е. Наистина и мен досаден да разнеше ме с тия бележки навсякъде, където беше и да. Така ли, че бях решила да му кажа да си изнесе края на месеца. Не беше това начина, наистина. Екстра по-рано, още по-добре. Шат! Не стана. Кой си има стая? Кой си има? Ти? Сега ще го полеем и ще пише окей. Сега бе, тук едно смични мога. Я чакай. Не, чакай. Да? Като си снимаш телефона, ще дойда тук. Да, извиня, бях на репетиция, бях си звъняла, нямаше как. Виж, бързам за нас. The fuck. Ето ти парите. Ще спасти по-добре. Очаквах този разговор. Само силно се надявам Дани да ме разбере правилно. Дани не е станала недоразумение. Аз знам, че те не се подават и след истинно ти копи една убедителна тя да ме... Ще искам да гледам София ден и сори ще го направя, но то сега като умре и ще го спра. Сори ще го правя такова мъничко, ама просто не ми се искам да гледам. Ще го сложа с интрото. Да добавя още 5 секунди. Не съм много да, ама... Fuck the fuck, бе. И то до по-късно или до утре. Хора, ще се видим, когато се видим.